Той е Михайла Кирилова. Здравей, благодаря, че си при нас. Първо поглеждаме към UBS Group, която вече започна да се разпорежда с бизнеса на придобитата по-рано тази година Credit Suisse. Какви са първите промени? Да, UBS планира да съкрати повече от половината от 45 000 служители на Credit Suisse от следващия месец в резултат на спешното поглъщане на банката. Очаква се банкерите, трейдерите и помощния персонал на банката в Лондон, Нью-Йорк и в някои части на Азия да понесат по-голяма част от съкращенията, като почти всички дейности ще бъдат изложени на риск. Служителите са предупредени да очакват три кръга на съкращения тази година, като първият се очаква да е до края на юли, а другите два кръга са планирани за септември и октомври. Три месеца след като UBS се съгласи да придобие Credit Suisse в рамките на спасителна операция, финансирана от правителството, започва да стават ясни и пълните мащаби на съкращенията. UBS, чиято обща работна сила нарасна до около 120 000 души на след приключването на сделката, заяви, че има за цел да спести около 6 милиарда долара от разходи за персонал през следващата година. Малко по-рано съобщихме, че Министерството на търговията на Съединените щати се готви да актуализира разпоредбите за експортен контрол, което може да засегне бизнесите на производителите на чипове. Какви са реакциите? Да. Nvidia поведе спада на технологичните акции, както казахме, след като се разбра, че Вашингтон може да затвори вратичките в продажбата на чипове в Китай, използвани при обучение на изкуствен интелект, което може да намали пък продажбите на най-големия пазар на полупроводници в света. Компанията получава около 1/5 от приходите си от Китай, а акциите се понижиха с 3,2% в следборсовата търговия в Нью-Йорк. Конкурентът и Advanced Micro Devices спадна с около 3%. Двете компании са водещи на пазара на чипове и са от съществено значение за разработването на генеративни модели за изкуствения интелект, като ChatGPT. Тази година Nvidia разработи чипове с по-малък капацитет, които падат под праговете, изискващи лиценз от Министерството на търговията преди износ за Китай или други проблемни държави. В момента Вашингтон обмисля да предприеме действия, които да започнат още от следващия месец, за да разшири ограниченията и да включи и този вид полупроводници с по-ниска мощност в своите ограничения. Подобен ход подчертава усилията на администрацията на президента Байден да ограничи технологичния възход на Китай и може отново да подсили напрежението между двете страни. САЩ са все по-загрижени за технологичните амбиции на Пекин, включително около използването на изкуствения интелект в военната област и научните постижения, които биха могли да наклонят геополитическия баланс в момента. LVMH се превръща в любимец на ESG инвеститорите. Какво пише в терминала на Bloomberg по темата? Най-големият производител на луксозни стоки в света се превърна в фаворит на менеджерите на фондовете, които се представят като поддръжници на екологичните и социалните цели. По данни на Bloomberg, повече от 1200 фонда ESG вече притежават акции на LVMH, Hennessy Louis Vuitton, а още 500 са непряко изложени на влиянието на луксозния гигант, според данните на Bloomberg. Това поставя компанията доста по-напред от по-традиционните зелени имена, като Tesla, например, в списъка на предпочитаните акции на ESG. Фондовете, които твърдят, че са насърчават екологичните, социалните и добрите принципи на управление, са натрупали общ дял от компанията на стойност над 17 милиарда долара, показват данните от Bloomberg. Нарастването на стойността на компанията с 190% от първите дни на пандемията помогна на отговорното управление да преодолее трудната 2022 година, когато стратегията остана на заден план заради високата инфлация, повишаването на лихвените проценти, енергийната криза и дори спада на технологичните акции. През тази година фондовете на ESG в Европа са постигнали средна възвръщаемост от около 10%, докато индексът Stoxx 600 е нараснал с 6%. Тези, които са фокусирани обаче върху технологиите, особено изкуствения интелект в момента, превъзхождат останалите като най-добре представящите се фондове и отбелязват възвръщаемост от над 40%.
Изглежда този залог на инвеститорите, в този случай поне, се оказва печеливш и такива компании привличат все повече и повече вниманието. Поглеждаме отново отвъд океана към съдебните неволи на бившия американски президент Доналд Тръмп. Какво е най-новото около тях? Доналд Тръмп продължава съдебната си битка с Джин Карол, съдейки нью-йоркската писателка за клевета, седмици след като съдебното жури го призна за отговорен за сексуално насилие над нея. Вчера вечерта бившият президент подаде насрещен иск, в който обвинява Карол, че е сринала репутацията му, като го обвинила публично в изнасилване по време на телевизионно участие, въпреки че ден по-рано съдебните заседатели пък заключиха, че действията му по време на предполагаемото посегателство не се стига толкова далеч. В исковата молба се посочва, че Тръмп е бил обект на значително увреждане на репутацията си, което от своя страна е довело до прекомерно големи щети за него. Карол оповести твърденията си в статия в списание през 2019 година, което предизвика вълна от остри критики от страна на Тръмп. Тогава и той, когато той все още се намираше реално и в Белия дом, бившият президент на САЩ определи обвиненията като лъжливи и посочи, че тези действия са предприети в помощ на демократите, малко преди президентските избори през следващата година. Интересна битка съдебна отново се очертава и от двете страни. Ще продължим да я следим. Ние и друг път сме съобщавали на зрителите развитието около тази съдебна битка на бивши американски президент Доналд Тръмп. Много благодаря, и аз благодаря, Михаил, за това гостуване и за това, че ни разходи из водещите теми от терминала на Bloomberg тази сутрин.